Добър ден! Старши треньор на Вихрен преди матч с Севлиево, който ще се изиграе в събота от 16 часа. Първият ми въпрос е: готови ли са футболистите да реагират след двете допуснати поражения след матча в Ямбол и след това в Своге? Дали са готови, ще видим утре. Винаги след две загуби, сега по-скоро аз я броя за една загуба за купата. Там не мога да кажа, че там имах аз вина за крайния резултат, но искахме да изпробваме разни работи. Но винаги след загуба, и то загуба, която за мен отбора не се представи много добре предния матч с Своге, настроението не е много окей на тренировки и единственият начин да излезем от това положение е утре да победиме. Надявам се да покажем съвсем различно лице утре и да излезем крайни победители. Имате ли готов стартов състав в главата и има ли футболисти, които няма да могат да вземат участие в матча? Да, готови сме със състава. За сега, ако всичко е наред утре, имаме ясен състав. Няма да може да вземе единствено Методи Костов, който е контузен от 3 седмици. Всички са на разположение. Надявам се да видя един различен облик утре от отбора, да им предам по някакъв начин малко повече настроение, да повярват в себе си и ако играем и на 90%, съм убеден, че ще победим. През седмицата беше одобрен от Общинския съвет удължаване на найма на стадиона и базата от Вихрен за още 10 години. Това е свързано с проект, който евентуално, ако бъде кандидатства по него. Вие като човек, който сте работили в школата в Академията на Левски дълги години, имате ли какво да коментирате по тази тема? Знам за този проект, дано да се случи. Ако се случи, ще влезат хубави пари, ще може да се реконструира доста неща на стадиона. Това ще привлече както и повече зрители на мачовете, така и много повече деца в школата. Започнахме да обръщаме внимание малко повече и на школата в клуба. Лично се ангажирах малко по организацията в школата. Мисля, че нещата ще се подобрат. И то породи причина това, че винаги школата трябва да върви ръка за ръка с първи отбор. Виждаме, че сега, колко и да не си иска да го признаваме, че ако искаме много добър отбор в момента, ако искаме да правим състав, който да е конкурентоспособен на тези, които се борят за първа дивизия, се търсят чужденци по простата причина, че българските футболисти високо ниво са ангажирани с договори, има по 3-4, които са на доста високо ниво, във всеки отбор. Селекция с тях не може да се прави, най-лесният начин е да се взимат чужденци, които за мен е доста по-висока класа от средностатистическия български футболист. И това е големия проблем. Затова почваме да обръщаме внимание на юношеския футбол и като цяло мисля, че това е пътя в България да се оправят нещата. Много повече внимание и концентрация в детско-юношеския футбол и изграждането на млади футболисти. Добре, благодаря ви и успех утре. Благодаря ви аз.